Брато, мислех си кибайнде, но цъкнах хилото место рото, не. Може и да е дефенда. Мале, мале, не, мисля го. Фак! Фак! Не! Трябваше да го направя нормално. Оф! Фафа диснал. Е, супер! Ви путката! Ей, аре бе, човек! Не знам, какво става аз? Супер. Косатко е. Абе, бягай следващия игра, кой ти... Лама фонт. Маха си му мозъка. Кво? Ти виж какво стана тук, е, човек. Написа са лама с... Оф. Това е най-якото, бе, това. Ужас. Това е най-якия свайк. Ай, айде им пусни кю, бе. Не искам да вляза сол кю. Тая игра, май ще бе тъсупка, как ще правиш реверс-свип на промото за маста. От 0-2 сега ще го направиш 3-2. 2-3-2. 2-3-2. 2-3-2. What? Супи MP3. If Pyro's and Crips all got along, they probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear bow, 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 bow. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know.